Гласове, мнения, гледни точки. Всеки със своята истина. Но чуваме ли какво казва другият? За да стане говоренето диалог, търсим пресечната точка с Юлия Манолова. Здравейте! Започва пресечна точка. Благодаря ви, че сме заедно. Над половината общини у нас са на воден режим. Какво се крие зад статистиката? Отлагани решения, корупционни практики или липса на пари и обществения натиск ще принуди ли държавата и общините да действат? И още засилва се международния натиск върху Израел заради войната в Газа, геноцид или борба с тероризма са военните действия там. Дискусията след минути. На финала енергийният експерт Иван Хиновски ще има ли хаос със сметките за парно заради определянето на процента сградна инсталация. И така в студиото са седмичните ни коментатори. Тук са пиар експертът Цветелина Озунова. Добър ден. Здравейте и добре дошла. Предприемачът Йордан Гинев. Здравейте. Здравейте. Изборният експерт Иво Лазарова. Здравейте и на вас. А на първата тема, с която започваме, е за водната криза в страната, докато Националният борд по водите все още разпределя задачите си и Ловеч мина на воден режим. А шефът на местното ВиК дружество подаде оставка по искане на регионалния министър Иван Иванов. Ето какво каза днес премиерът на първото заседание на Националния борд по водите, след което ще коментираме в студиото. Този въпрос, който става все по-проблематичен, е част от липсата на целенасочени действия, координирани действия между институциите, между държавата и общините, между компетентните лица, които са призвани да носят отговорност при справянето с тази тематика. Вчера наблюдавахме темата с Ловеч, лоша комуникация и решаване на един проблем в Плевен с ресурс, който е от Ловеч, и крайният резултат е лоша комуникация, лоша информираност и възможност за конфликтност между населението на различни общини при използването на един и същ воден ресурс. Ние нямаме оправдание за това, че няма пари. Пари има и трябва да се управляват честно, почтенно, под надзора на обществото. И така, как тълкувате думите на премиера Росен Желязков? Пари има, но трябва да се управляват честно, каза той, под надзора на всички нас. Означава ли, че до момента не е било така, Ива? Би било подобна констатация доста тъжно признание от властта. Още повече, че стратегия за управление на водите и водните ресурси в страната има от поне десетилетия назад. И в нея са разписани текстове за развитието на за решаването на водните проблеми и развитието изобщо на този сектор до 2037 по спомен. Но всъщност виждаме апокалиптичните картини от пресъхнали язовири и реки с намалели количества вода в тях. Също така виждаме, за съжаление, и чуваме признание за липсваща институционална работа в последните повече от 10 години и прескачането на предаването на топката от едно проблемно място към друго, и виждаме и общественото недоволство, което сякаш ускорява и принуждава публичните говорители в лицето на областни управители на властта да излезнат и отново да търсят решение сякаш на кило за съответен конкретен случай. И липса на координация от това, което чухме от премиера Росен Желязков. Сега, поне аз от думите му разбирам, че е отделен ресурс от Ловеч, за да се даде вода на Плевен, което пък вкарва Ловеч в воден режим. И конфронтира гражданите. Да се реши един проблем, се създава два. Цвети. И това конфронтира гражданите на двете населени места. Знаете ли кое е тъжното в тази тема, а и много други теми, които очакват решение? Ако сменим лицата и сложим 1994 или 5-та
няма да разберем, че новината е от тогава. Защо? Спомням си, в средата на 90-те София беше един ден с вода, 2 дни, 48 часа без вода. Защо? Защото язовир Искър беше даден на частна групировка по тези мутренски, както ги наричаме, времена, която източва язовира за свои производствени нужди, за нейни предприятия и милиони столичани. Тогава може би не са били милиони, но стотици хиляди оставаха без вода. Иронията на цялата тази история, която припомням не случайно, беше, че кметът беше хидроинженер Янчурев. Така че две са нещата. Първо, че проблемите в България се решават, когато има криза и тичаме след кризите. И второ, протакат се с десетилетия. И възпомена, че много отдавна има стратегия за водите. Вижте, други страни от пустини правят райски места. Ние не знам защо, поради корупция ли, поради некомпетентност ли, ние от този рай, който Господ ни е подарил, без да сме го заслужили даже, ние правим една изоставена пустиня. Гледах едно интервю преди време на австралийски професор, който е климатолог. И той каза, обори цялата тази идея за политиките за климатичните промени и каза, достатъчно е само едно единствено нещо за хората. Да се грижат за горите. Дърветата са направени така, че да ни дават всичко, от което имаме нужда. Вода, кислород и така нататък. Какво правим ние в България с дърветата? Сечем безогледно. Не се грижим за коритата на реките. Винаги се действа постфактум, когато стане криза, така и с наводненията, защото на едно място има липса на вода, на друго място се случва потоп. Крайно време е да се мисли стратегически и дългосрочно. Има много сериозни проблеми с мрежата. И наистина да се корупция, действа. безхаберие, некомпетентност или всичко на куп? Ами може би това е задачата, която този новосформиран борд трябва да отговори. За да имаме някаква сигурност, че следващите 20 години няма да се получи това, което се е случило в 1994 година, първата задача, която според мен този борд трябва да направи, е да вземе стратегията, написана преди 10 години и да види защо тя не е била изпълнена. Дали стратегията не е била правилна или някой не е съблюдавал изпълнението й. Само тогава, изкарвайки причините на първо четене, може да стане ясно каква е истинската причина това да не се случи. Защото фактите са си факти. Сега беше казано, че основният проблем бил засушаването и ниските степени на валежи. Чудесно. Само че има един индекс, който казва до каква степен страните използват възобновяемите водноизточници. И по този индекс България е под 4%, като се смята, че държавите, които са под 20%, нямат никакъв риск от засушаване. Държави като Кипър са на 70%, Малта са на 40%. Така че, може би, липсата на валежи не е основната причина. Всички знаем за огромният брой на водозагубите. Над 70% са загубите в района на Плевен, над 60% са тези в Ловеч. Как тези водозагуби се решават? Къде е държавната администрация или къде е администрацията в общините е направила необходимите инвестиции, за да направи съответните ремонти, така че да се намалят тези водозагуби? Ива, има ли опит да се прикрие реалния размер на кризата? Защото доста се разминават официалните данни от тези, които идват от неправителствения сектор. Включително днес се появиха много стряскащи числа за това, че 500 хиляди домакинства в България реално нямат вода в момента. Точно така, от Зеленото движение всеки ден изваждат информация за местата, населените места и общините в страната, които по някаква причина имат ежедневен или поне няколко часов през деня режим на водата. Над 500 хиляди души вече на територията на цяла България и в почти 52% от общините нямат достъп до вода за различно време от деня и това поставя много сериозен въпрос. Йордан вече каза 70%, 72%, може би казваха властите, че е водозагубата в Плевен и ако там имат режим на водата, получават вода за 3 часа на ден с 72% загуба на водата. Представете си, ако се работи за инфраструктурата и намалят загубите поне на половина, т.е. много по-дълго време ще има реално вода в това населено място. Това е огромен проблем за хората и те
вече го виждат и изпитват на своя собствен гръб. Огромен проблем за планираните операции в болниците, за училищните заведения, детските градини и ясли. Абсолютно непоносимо и всъщност всеки един от тях може да си направи практически сметка колко достъп до вода има и дали данните, които ни показват, реално отговарят на това, което чуваме и виждаме. Цвети, вие сте пиар експерт. Как тълкувате действията на държавата, опитите да комуникират проблема и да го решат, разбира се, защото виждаме особено хората от Плевен, които цяло лято излизат на протести, блокират пътища, но проблема си стои. Моят упрек, ако имам право на това, разбира се, ще бъде към местните власти. Защото откакто са демократичните промени настъпили в България насам, целият преход, винаги говорим за децентрализация на общините. Т.е. кметът да има по-голяма власт, общинските съвети. А когато стане нещо такова, тичат в Министерския съвет и искат премиера, държавата да реши въпроса. Много добре прави министър-председателя с свикването на този борд. Рано или късно това трябваше да се случи, но знаете ли, аз имам една такава теория в политиката и политическия пиар и управлението въобще. Успехът на едно управление, независимо дали местна власт или централна, за него, за провала или за успеха му се съди по това как живее всеки един български гражданин. Какво има в джоба си, каква битова среда има около себе си, какви условия за развитие има. В този случай смятам, че това е пълен провал на местните власти. Да, сега държавата вероятно по всякакъв начин ще им помогне. Вероятно и структурите на централни власти по места също са проявили някакъв вид безхаберие, но силата на едно управление трябва да бъде това да прогнозира и да набелязва стъпки преди да се е случила някаква криза. Тогава можем да говорим наистина за силни управленци, за добри кметове, когато виждат проблема в зародиш и го решават. На отговорност, защото видяхме една оставка сега, тази на шефа на ВиК Ловеч. И какво от това, Йордан? Липсва поемането на отговорност от една страна, защото това е проблем, който е последните 10 години. Не може само един шеф на едно водоразпределително дружество в Ловеч, той да е виновен заради засушаването и заради режима, който е в толкова много време. От друга страна, смятам, че премиера каза нещо много важно, че това е проект, който и това са проекти, които могат да имат целево финансиране. Той каза, пари за това има, което означава защо никой не е поел инициативата тези пари да се използват и да бъдат инвестирани по правилният начин. И най-важното, как от тук нататък това ще се случи. Как и по какъв начин ще се финансира възстановяване на мрежата за разпределение на водата в тези райони, така че да се намалят водозагубите. Това е според мен критичният въпрос от тук насетне. Да, поемането на отговорност до някаква степен ще намали напрежението, но няма да реши проблема на хората, защото тях не ги вълнува кой ще бъде директор на водоразпределителното дружество. А да имат вода, да имат вода. Ива? Абсолютно прави са и тезите, които чухме до този момент. Много важно е да не говорим само за почистване на речните корита, нали, тема, която се върти като една постоянна мантра, когато нещо се случи с липса на вода, където и да е било, а да се погледне реално какви са проблемите и да се предприемат сериозни стъпки за възобновяване на тази инфраструктура. По данни, около 60% от инфраструктурата на ВиК дружествата е абсолютно остаряла и амортизирана и ние виждаме до какво огромно количество загуба на вода всъщност води това. Финални думи, Цвети. Аз бих казала, че това, което ми направи впечатление в думите на премиера е изречението да, пари има, но трябва да се разпределят правилно и почтено. Тази ремарка води към темата за корупцията, защото в която и сфера да пипнеш в България, кризисните проблеми винаги в дъното си опират до някаква корупция. Това е големия проблем, който изяжда нашето бъдеще. Предстои да видим какви конкретни решения и мерки ще набележи Националния борд по водите. Разбрахте, днес беше предварителното му заседание. Тепърва ще видим как ще се извършва координацията между отделните министерства, които са 6 на брой, не са никак малко, и какви ще бъдат резултатите. Сега преминаваме към втората тема в предаването, която е за сухопътната операция на Израел в Газа, която вече е в ход, на фона на все по-острите критики, че се извършва геноцид спрямо жителите на Размирния район.
Израелската армия твърди, че целта е да бъде унищожена инфраструктурата на Хамас в град Газа, а на този фон разследващата комисия на ООН заключи, че Израел е извършил геноцид в Газа и че високопоставени израелски служители, включително премиерът Бенямин Нетаняху, са подбудили тези действия. Да чуем. Днес сме свидетели в реално време как обещанието никога повече да не се случва това е нарушено и е поставено на изпитание в очите на света. Продължаващият геноцид в Газа буди морално възмущение и е правна извънредна ситуация. Държавите членки на ООН трябва да действат сега. Няма нужда да чакаме Международният съд да го обяви за геноцид. Всички държави са задължени да използват всички средства в рамките на своите правомощия, за да предотвратят извършването на геноцид. Какви конкретно действия обаче смятате, че могат да предприемат държавите членки на ООН? Видяхме, че Испания изостри тона доста през последните часове. Чухме премиера Санчес, който каза, че Израел не трябва да бъде допускана повече до международни спортни събития. Включително е бил прекратен договор с Израел на стойност 700 милиона евро. Цвети, каква международна реакция очаквате? Още една тежка тема сте избрали днес да коментираме. Аз ще кажа няколко думи като гражданин, защото като журналист и пиар експерт повече се вълнувам от събитията в Европа, САЩ и Русия, отколкото в Близкия изток, но не мисля, че този конфликт скоро ще приключи. Всички знаем, че тезата на Хамас е да унищожи Израел. Нещо повече, те казват, че целият разказ за Холокоста е най-голямата пропагандна лъжа на нашето съвремие. Конфликтът е от края на 40-те години. Между другото, това е може би една тема, с това ще отговоря и на вашия въпрос, Юлия, това е една тема, по която Европейският съюз, страните членки са разединени, защото 11 са признали Палестина. Между другото, Макрон обяви през юли, че в края на септември също ще направи това. Така че няма единна европейска политика, която, да кажем, и България да следва. Ние сме признали Палестина още през социализма. Няма промяна и след влизането ни в Европейския съюз. Така че реакцията е непредсказуема, сложна, но да, наистина думата геноцид вече звучи в ООН. Докладите сочат, че около до 10% от населението на Палестина е унищожено в тази война. На 7 октомври стават 2 години от нападението на Хамас. Разбира се, Израел казва, че отвръща, но отвръща с такава мощ, от която страдат най-вече обикновените хора, цивилните им. Това, което четем за 20 000 убити деца. Но вижте, във всяка една война, която и да е, новините са, трябва винаги да си слагаме питанка, защото и двете страни използват всякакви методи в новинарските потоци, за да защитят пропагандно своята истина. Така че, знаете, появиха се в социалните мрежи клипчета с тези много трагични снимки на дечица, които са гладни и чакат храна, и след това видео как репетират за снимката. Дали е вярно или не, аз не мога да кажа. Това е факт. Чекарите трябва да се разровят и да проверят, но наистина изключително тежък конфликт. Отново имаме микс между религиозен фанатизъм, териториални претенции, политика, геополитика и много мощни финансови интереси. Конфликтът е от десетилетия, както казвате, но много се ожесточи през последните месеци и действително броя на цивилните жертви расте ежедневно. Ето вече виждаме и танкове в сърцето на Газа. Йордан? Във войната няма победител. Не мисля, че нито една от страните е права или крива, тъй като на края на деня плащат обикновените жители с живота си. Решението нямам конкретен отговор какво може да бъде, но в повечето случаи военните действия не водят до крайно и дълготрайно разрешаване на какъвто и да е конфликт. По-скоро като бумеранг се връща обратно след месеци или години и темата отново застава на дневен ред. Колкото по-голяма диалогичност се предложи, колкото повече се опита да се разреши под някакъв дълъг период от време този конфликт, толкова по-добре би било. В този ред на мисли и държавите затова са и разединени. Защото тогава, когато наблюдаваш подобни военни действия от разстояние, е различно от когато ти се случва в собствената къща.
Няма правилен отговор. Няма правилен отговор в каква посока трябва да тръгне. Единственото, за което смятам, че всички ние се молим, е да приключи колкото е възможно по-бързо и с колкото може по-малко жертви. Защото всеки човешки живот е ценен. Но оказва ли достатъчно натиск според вас международната общност действително да се върви към финал на този конфликт или малко така безучастно гледа отстрани и едва тук през последните седмици се наблюдава някаква по-сериозна дипломатическа активност в тази посока? На лице е хуманитарна катастрофа. Това стана ясно от всички доклади на международните организации. Вижда се, че и някакси се проваля идеята за две държави. С такова брутално задълбочаване на този конфликт и две крайно разминаващи се тези на двете страни. Ние действаме срещу терористична групировка, но жертва всъщност става цивилното население и от другата страна терористична групировка, която пък не спазва споразумението, което сама тя подписа, нехайки за собственото си цивилно население и не освобождавайки вече почти 2 години заложниците, които е взела. Не се вижда някакво излизане от кризата, напротив, вижда се нейното задълбочаване. Видяхме Израел удари и по сграда в Катар, в която, под претекста там има лидери на Хамас, но това вече е държава, Катар беше държава медиатор всъщност на идеята за успокояване на този конфликт. Тоест има много се задълбочава конфликта и изглежда, че разрешаването му се отдалечава и се изплъзва на международната общност, която трябва да бъде по някакъв начин медиатор. Не зная дали и след още 60-80 години положението няма да бъде такова, съдейки по това тотално разрушение, на което ставаме свидетели, за съжаление. И критиците на Бенямин Нетаняху вътре в самата държава Израел също недоумяват защо тези военни действия се ожесточават все повече, като всъщност хората искат да си върнат заложниците, които все още са живи, и телата на тези, които са починали. И искат прекратяване на това кръвопролитие. Каква е крайната цел? Хайде да погледнем отвъд океана, защото там е разковничето. Спомнете си, когато Тръмп се закле за втория мандат, кой беше първият... е била да има курорт в ивицата Газа? Не говоря за това, да. Кой беше първият държавник, който направи официално посещение в Белия дом? Това беше Нетаняху. Това са много силни знаци в политическия пиар. Ставаш президент втори мандат и кого приемаш най-напред? На Нетаняху. Администрацията на Тръмп извади, спомнете си, с тези много списъци с милионите долари на американските данъкоплатци, къде и как са били харчени по света. Американски сенатори извадиха данни за това какви милиони са давани по времето на Байден, предполагам и преди това от демократите на Хамас. Дори имаше съмнение, че хуманитарната помощ, която се изпраща, също отива под тяхно разпореждане и в тяхна полза. Така че ролята на световния жандарм, която Съединените щати си приписваха години наред, вероятно има роля за това, което се случва и за самочувствието и хъса на Израел, с който някои казват, те си правят каквото си искат и въобще не чуват какво се говори в ООН, в Европейския съюз. С декларации, по повод въпроса ви за това дали международната общност прави достатъчно, с декларации няма да стане. Мирни преговори, според мен, много трудно, защото, както и вчера говорихме за мигрантите, това са абсолютно несъвместими два светогледа. Едните искат другите да ги няма и обратното. Не знам как би било възможно мирни преговори и обединение, но в политиката всичко е възможно. Щатите са на ход, според мен. С декларация няма да стане. Съгласен ли сте? Ами да, доста дълго време наистина света под някаква форма игнорираше този конфликт. Може би заради това, че е някакси отдалечен в Близкият изток и заради войната, която в момента е в Украйна. Аз мятам обаче, че под тази война би могла да бъде и да окаже влияние както върху Европа, така и върху света, точно толкова, колкото войната в Украйна. И под никаква форма света не трябва да подценява този конфликт и колкото по-бързо се намери решение и спиране на военните действия, толкова по-добре за всички.
Ива, и от вас финални изречения. Категорично трябва да се търси разрешение на конфликта, но аз не виждам такова, което може да събере двете крайни позиции на Израел и Палестина. Международната общност обаче трябва твърдо да покаже, че война, която излиза от границите вече на тези две държави, а втора, паралелно с тази, която се случва в Украйна, просто е нещо, което световната политика и не може да понесе и да се отнесе безучастно към нея. Благодаря ви. Така затваряме дискусиите за днес. Ще ви очаквам отново в студиото на Пресечна точка и утре. Разделяме се за кратко, за да видите рекламите, след което ще коментираме какви сметки за парно ще плащаме през следващия отоплителен сезон. Останете с нас. За хаос с сметките за парно през следващия отоплителен сезон предупреждават от Българския енергиен и минен форум. Причината за това е окончателното спиране от съда на методиката за определяне на процента сградна инсталация в случаите, когато етажната собственост не е решила как да бъде определена тя. Какво означава това решение за хората, които се отопляват на парно, и за собствениците на жилища в сгради, които ползват централно отопление, но апартаментите им не са обитаеми? За това ще говорим сега с Иван Хиновски, председател на Българския енергиен и минен форум. Здравейте! Здравейте, благодаря за поканата. И аз ви благодаря, че сте тук. Говорите за хаос в нормативната уредба. Защо и какво означава това решение на вас за потребителите реално? Говорим за хаос, защото от отмяната на един нормативен документ, структурно определящ нашите сметки, без да се каже какъв е втория документ, с кой ще бъде заместен този документ, води до хаос. Фирмите за дялово разпределение, които се грижат именно за това разпределение между ползващи и неползващи процента за сградната инсталация, се очудват в момента старата ли методика ще ползват в преходния период. Ще има един преходен период. Вас не знае, че това е неграмотно решение в гледна точка на енергетиката, защото една такава методика се постановява, т.е. се избира, разработва, утвърждава, обсъжда в продължение на между 2 до 3 месеца. Разработва се методиката и един месец тя се обсъжда експертно, след като се избере, се прави обществено обсъждане в продължение на 30 дни, след което влиза за решение в Министерството, след което минава през решение на заповед на министъра. Тоест, ние, започвайки сега, т.е. в момента, началото на отоплителния сезон, ние нямаме такава методика. Сградна инсталация. Не се знае, да. Откъде трябва да дойде решението? Сега, искам да кажа нещо друго. Значи, това е само за сградите, в които имат топлинни разпределители. Тоест, една част от абонатите, голяма част модерните кооперации имат и индивидуални топломери. Тоест, при тях той казус го няма. При тях се знае колко сградната инсталация автоматически се определя, но сградите, които имат така наречените топлинни разпределители, те не измерват реално топлина, а измерват някаква част, един дял съответно, например, на 1 киловатт. Те трябва по тези неинженерни показания, относителни показания, да изготвят разпределението на топлинната енергия в ползващи, неползващи и отказали се напълно. 3 са групите. Значи има и сега коя група ще бъде най-ощетена при тази ситуация, в която се оказваме? Ощетена, както винаги до сега са тези, които са... Спокойно може да изключите. Ползващите. Чувам, че ви звъни телефона. Случва се. Добре. Са ползващите. Така че това е изключително важно. Важно да се знае, че всъщност една част най-потърпевшите ще бъдат тези хора, които си плащат и участват с пълната мощност, отоплянена мощност в отоплението на сграда, в разпределението, тъй като една сграда, една етажна собствена е един енергиен обект, в който има ползващи пълна мощност, ползващи частична мощност, тези, които са се отказали въобще. Тоест, те плащат само сградна инсталация. И сега кой трябва да отговори на фирмите за дялово разпределение, които казахте, че се чудят коя методика да прилагат, какво трябва да предприемат? По закон трябва да бъде Министерство на енергетиката, което разработва нормативните документи. То трябва да я предложи, да я обсъди с фирмите за дялово разпределение,
както и с други обществени организации, след което да влезнат на, така се каже, на окончателно решение от Министерството на енергетика. След което да влезе като регулаторен документ в фирмите за дялово разпределение. Това крие, тази неопределеност крие опасност в началото на отоплителния сезон какво ще се случи с нашите сметки. Защото най-вероятно, и те така смятат, фирмите за дялово разпределение да ползват до сегашната методика, до нейната отмяна, след което да преизчисляват. Защото ще са нужни преизчисления. Но кой ще плаща тези разходи? Кой ще плаща нов софтуер на тези фирми за дялово разпределение, ако трябва да променят софтуер? Всичко това, което описвате, може ли да произведе и неприятни изненади в изравнителните сметки в последствие? Не, вече, вижте, би могло по принцип. Но аз единствено се опасявам в първите месеци на отоплителния сезон, че ще има една голяма неопределеност на нашите сметки. Неяснота. Да, неяснота. Не знам фирмите за дялово разпределение доколко по закон могат да прилагат старата методика. Те де факто нямат право. Те ще прилагат някаква най-вероятно до сегашната методика. А какъв отоплителен сезон ни очаква според вас на фона на тревожните данни за състоянието на Топлофикация София, която задлъжнява все повече? Вече размера на дълга към Булгаргаз и към Български енергиен холдинг надхвърля 2 милиарда и половина лева, нали така? Да. Всъщност, дружеството е на загуба, включително в активните сезони, в които сме се отоплявали през зимата. Защо се получава това? Защото Топлофикация София е едно неефективно икономически и технологично дружество. Да не кажа, такива дружества са абсурдни в съвременната световна икономика. Не е възможно да не се полагат никакви грижи за модернизация, за преструктуриране. Ние от 10 години, Български енергиен форум, предлагаме една драстична схема за преструктуриране на дружеството, така че да се знаят къде отиват големите парични потоци. Топлофикация всичко е в един куп. Значи, купуване на газ, неговото изгаряне в топлоелектрическите централи и в отсета, при неясна ефективност на отделните дружества, липса на пазар, на входа. Тези, които произвеждат топлинна енергия, логично е да се съревновават, да се появят и други производители. Защото в момента държавните тецове, не искам да се произнасям, но там има работещи стари съоръжения, неефективни и така нататък. Отсетата също са един абсурд. Нас ни посочват за пример в Европа като държава, която изгаря газ за топли вода, за отопление. Тези отоплителни централи, Люлин, Земляне и други би трябвало да се превърнат в високоефективни когенерационни. Това тежко състояние на Топлофикация създава ли рискове за предстоящия отоплителен сезон? Ами, да. И особено и по отношение на авариите, които стават все по-чести. И този проблем го виждаме абсолютно всяка година. Включително в моя квартал, искам да ви кажа, няколко пъти месечно. Риска е голям, защото, например, мога да ви кажа при едно допускане, не мога да разбера какво става. Търсен човек сте. Ако държавата се поиска автоматично дълга, тогава това значи, че Топлофикация София трябва да доби фалит и трябва да спре работа. Респективно. Но не знам, това не може да се случи в никакъв случай, защото... И ще се стигне отново до дотиране. Не, знаете ли, отново до дотиране. Знаете ли какво ще се случи, ако фалира Топлофикация София? Никой не иска да си представя какво ще се случи с София. Защото всички потребители на топлоенергия ще преминат на електрическо отопление. Тоест, ще започнат да се включат електрически печки, климатици и електрическото потребление на София ще нарасне недопустимо над това, което инсталацията може да издържа. Това значи, че ще започнат изгаряния на разпределителни уредби, на подстанции и така нататък, което значи апокалипсис за София. София ще остане в енергийна криза. Топлофикация София е най-големият енергиен производител и енергиен потребител в територията на София. Потребител на електроенергия и на топлинна енергия. Производител на топлинна енергия. Така че не би трябвало въобще да се допуска. Топлофикация София, ако, между другото, аз мога да кажа, че сме писали много писма до кмета на София, никакво отношение. Аз не мога да разбера кой в столична община отговаря за топлофикация. Тези хора никой не се интересува и не знае. Писахме писма, че има начин София да се развие модерно,
да се оздрави, да се преструктурира като модерни топлофикации в Европа. И на финала нищо не се случва. Тишина. Ще ви помоля кратко да кажете за нашите зрители, кое отопление смятате, че ще е най-изгодно през предстоящия отоплителен сезон. Намираме се в ситуация, в която виждаме, че цените растат, инфлацията се покачва. Тази тема със сигурност ще бъде важна за всяко домакинство през следващите месеци. Разходите за отопление не са се променили драстично, няма да се променят драстично, независимо, че Топлофикация София е пред фалит, ще я закрепят. Просто нямат избор. Нямат избор, защото всички ние смятаме, че не бива да се допуска това. Макар че всички тези неща се отразяват, ги плащаме ние. Не ги плаща някой. Най-изгодното отопление продължава. Значи говориме, това е много труден въпрос, защото зависи от нивото на инвестиции. Ако ви имате средства да инвестирате в едно модерно отопление, най-модерното и най-ефтино впоследствие... Енергийната ефективност на жилището, разбира се. Не само това. Просто една термопомпа в комбинация с фотоволтаик, с батерия и спътно отопление е най-зеленото и най-модерно отопление и най-сигурно гледна точка на прекъсване на електрозахранването и така нататък. И тя, значи, като се абстрахираме, че трябва да инвестирате между 10 и 15 хиляди лева. Значи, ако се абстрахираме от това, това е най-изгодното отопление. А за този, който не може да си позволи такава инвестиция? Който не може, следват климатиците, са на второ място. Изключвам отоплението на въглища, което е трето на дърва, на четвърто място. Изключително много замърсява. И много замърсява, но въпросът е, че Топлофикация се стои в средата на тази верига от критерии и варианти за отопление, като най-скъпото, разбира се, с газьол. Никой вече не е отопление на газьол. Топлофикация София си остава едно уютно, т.е. комфортно отопление. Аз лично го предпочитам. Благодаря ви, Иван Хиновски, в ефира на Пресечна точка. Така се разделяме. Довиждане.